Днешният ни епизод е част от новата ни мини поредица в Vox Nihili на тема Платоновите диалози. В нея ще засягаме актуални теми през диалозите, като първи от тази поредица е диалогът на Йон с Сократ. С мен са Стоян Ставро и Георги Гочев, с които ще се опитаме да свържем диалога с темата за изкуствен интелект, какво е разговор и какви са разликите между чат, диалог и трактат. Приятно гледане! Добре дошъл тук при нас, Ионе. Откъде пристигаш? Да не би от родния си град Ефес? Съвсем не, Сократе. От Епидавър идвам. От празника на Асклепи. Да не би гражданите на Епидавър да уреждат с чест на Бога и състезания на рапсоди? Точно така. А е по всички останали изкуства. Така ли? Ами ти участвува ли? Прояви ли се? Взех първата награда, Сократе. Много добре. Хайде дано и на панатенеите да победиш. И то ще стане, ако Бог го пожелае. Не знам, аз мисля, че прочетах моята част сравнително добре. Ти просто... Ударение, обърках ударение. Еми, при мен бяха трудните ударения сега. Ставру. Точно ставристи. Аз това никога не обвинявам никой, когато произнесе името ми погреша. Да. Е, тук свети Ставру. Ставро, да. Не, между другото, мисля, че е доста кринч начало на епизод, но съм благодарен. В крайна сметка, нашия подкаст е Платонови идеал за един лош епизод. За един лош диалог? За един лош днеска, диалог. Понеже да, се опитаме да, с помощта на други хора. Да. Понякога монолог, който допринася за лошия диалог, да. И така нататък. Без това, не, тъй като хората вече стоят около минута и нещо и най-вероятно нямат никаква идея за какво става дума. Искаш ли да направиш едно истинско въведение? Да, ами всъщност ние прочетохме точно въведението, поне така е сложено това за подзаглавие на тая част, на един от диалозите на Платон. И това е Йон. Един сравнително кратък диалог, който решихме да бъде първи в една поредица, надяваме се, от разговори, диалози върху диалозите на Платон, която ще правим заедно, освен Рацио и Презика и правото, и Нов български университет, с участието на Георги Гочев, който е тук при нас, и след малко ще ни разкаже малко по-подробно какво се случи в края на в това въведение, което прочетохме, крайна сметка за какво ставаше въпрос. Така че с негова помощ и с други преподаватели и изобщо хора, които не просто превеждат и цял живот се занимават, а и обичат диалозите на Платон, ще си поговорим върху различни диалози. Този път Ион е диалог, който ще се опитаме да заземим така да се каже, в актуалните разговори за изкуствен интелект. Тоест ние ще се опитаме всеки път, когато правим един диалог върху диалог на Платон, да го правим с референция към нещо от нашите съвременни щения, вълнения, предупреждения, страхове. А що го правим това? Ами защото Платон не е кой да е, а и неговия герой Сократ е може би в основата със сигурност на философията, западната, която според мен е баш философията, това е философията и в основата е нашата цивилизация, т.е. много от нещата, в които вярваме, ще ги видим. За мен това е нещо, което винаги ме очудвало, когато чета диалозите на Платон, че чета неща, които разбирам. Направо се очудвам. Разбира се, има и неща, които не разбирам и то се лечи по ударенията. Но очудващо е, че аз 80% разбирам, което показва, че света не се е променил толкова много и нещата, които са навълнували преди 2500 години, същите, които не вълнуват днес. И по тях хората са говорили много преди да се появят подкастите като жанр. И то са говорили по един много интензивен, много силен начин, запомнящ се и с огромно въздействие за напред в човешката цивилизация. Така че ми струва, че е добре да ги чуем още веднъж, като те не звучат някакси архаично и неадекватно за нашата съвременност, а всъщност се включват директно в диалозите, които водим днес. Аз мисля, тук спомена, че също ще ги модернизираме до някаква степен. Смисъл, тук каква е заявката с тази модернизация? Защото, не бих казал, че в диалозите се мисли конкретно за изкуствен интелект, а по-скоро са проблематизирали нещо конкретно, което е било актуално за времето им. Мисля, защо ги връзваме тия неща?
Ами много хора са интерпретирали диалозите по най-различни поводи. Може би няма нещо, с което да не се е злоупотребило в диалозите на Платон. Даже някои твърдят, че има и свръхинтерпретация. Нали? Много често, най-вероятно. И в някои случаи може и да изпаднем в тази. Как да кажа? Ще изпадна. Да. От сега го виждам. Мания, да, този капан да свръхинтерпретираме, т.е. нещо, което го няма. Но това е вече една теория на литературата. Влизаме в неща, които сме говорили в други епизоди. Т.е. дали това нещо е включено в текста или ние го добавяме, как точно интерпретираме, докъде да се спрем, има ли някакви ограничения, откъде почваме и ние, къде свършва Платон, пък къде е и Сократ съвсем. Но така или иначе, ще поем този риск, нали? Да видим как се справим. Да? Трябва да сме смели. Георги, ние сме с най-рисковия подкаст, това искам ти кажа. Поемаме рискове всякакви. Готов ли си да поемаш отговорността покъде... Ами, да, не просто ще поема отговорност, ще се хвърля в най-трудния въпрос, който почнахте. Защо Платон? Mm-hmm. Нали, Стоян каза нормативния отговор, защото той стои в началото на цивилизацията, защото е един от най-значителните философии, защото за всичко това стои едно голямо трябва, защото трябва да четем Платон. Това е нормативния отговор. Аз имам един такъв по-човешки отговор, защото Платон предлага, неговите диалози предлагат един много естествен начин да се разговаря за много важните неща в живота. Това не са трактати, това не са текстове, които дават готови отговори. Това са диалози, в които хората си говорят за нещата, които ги вълнуват. И вижте как тръгва и този диалог. Двама души се срещат, разменят си любезности, такива каквито си разменяме. Обичайно, когато се видим някъде на улицата или просто се срещнем някъде. И от това срещане възниква разговор за нещо важно. И всъщност всички диалози са такива. Някой среща някого и започва разговор. Сега, защо започва разговор? Това е важното да се каже. Защото има някаква тема, която вълнува, в момента вълнува хората, които разговарят по нея. Те искат да си отговорят на определен въпрос. Общ интерес. Общ интерес. Ама той не е просто интерес, който е, така се каже, в тая ситуация нещо случайно се е случило. А това е нещо, което наистина ги тревожи, имат някакъв проблем, който трябва да разрешат. Много хубав пример е диалога Пир. Днес е 14 февруари. Деня на любовта. Защо хората си говорят за любовта в този диалог? Защото се срещат и се оказва, че в тая компания, която се среща, има хора, които помежду си имат любовни отношения и те искат да говорят по тази тема. И сега се връщам към моя отговор на въпроса защо Платон. Защото Платон показва как философията възниква най-напред от това, че ти се нуждаеш от отговор на някакъв много важен въпрос, някакъв много важен екзистенциален въпрос. И срещаш някой, който ти помага, това е Сократ, който ти помага ти да намериш този отговор чрез разговаряне. И това Платон е важен, защото помага, показва един много естествен начин човек да разрешава големите въпроси, с които се сблъска. Това е същото, което днес правят хиляди хора, правят при терапевтите. Ти имаш при някой терапевт, Сократ е такова нещо, Сократ е като терапевт. Той не ти дава отговори, както терапевта не ти дава готовите отговори. Той ти помага ти сам да намериш в себе си отговора, който търсиш на въпроса, който в момента е много важен за тебе. Тоест, показва някаква проблематизация на тая тема. Тъй, защото да намериш себе си в някои от страните или съответно да видиш по-добре другата. Точно така. Помага ти да влезеш в разговор със себе си, да извадиш от себе си някакъв отговор, който накрая ще ти служи. И това също е много симпатично. Диалозите, малко хора му обръщат внимание. Понякога това може и да не стане. Срещат се, започват да говорят по някаква тема и накрая не достигат до отговор. Това е много симпатично. Което е реалистично. И ето това е, дали, понеже споменахте изкуствения интелект. Изкуственият интелект, каквото и да го попиташ, той има отговор. Той винаги ще ти каже нещо, ще ти каже знам. Дали, за това стои знам. Ще ти даде някакъв отговор. Да, бих успорил конкретно това твърдение, но да. Но така или иначе винаги ти казва, винаги, няма да ти каже не знам. Съжалявам, това не го знам. Освен ако не е зададен така в неговата парадигма, не е зададено, той да ти каже това не мога да ти отговоря, защото е. Защото ти ще си послужиш с това знание по лош начин. Докато в диалозите
Вие имате ситуации, в които хората се срещат, разговарят, търсят отговор на някакъв въпрос. Например, въпроса какво означава да си разумен. И не могат да намерят отговор. Накрая отговор няма. Накрая си казват, абе всъщност говорихме си, до много неща стигнахме. Или, например, въпроса какво е знание в диалога тет-тет. Обаче не можем да стигнем до едно определение, което всички нас ни обединява. Не можем. И това е много симпатично. Това е много естествено за човека. И аз си мисля, че фактически един от белезите на знанието е възможността ти да кажеш не знам. Не мога да разбера. Това е един от белезите на човешкото знание. И нали, това за мен е... И здравословен диалог също. Да, точно така. Това е здравословно. Кажеш, стигнахме до тук. Сега, за да продължим нататък, трябва да минем през някаква житейска ситуация, нещо да разберем. Но нормалността на човешкото знание се гарантира от възможността в един момент да кажеш не знам, съжалявам. Ние със Стоян никога не казваме, че не знаем, ние знаем всичко, ние сме перфектни. Ами между другото, това, което каза Георги, искам да го прочита пак през неговия глас, да го чуеш, но това е много важно, защото наистина Платон се мисли някакси като човека на идеите, които са извън нашия свят, който някакси страни от този конкретен интерес на конкретен човек да научи нещо конкретно, което по някакъв конкретен начин влияе върху конкретния му живот. Ето един цитат от неговата книга, аз би го питал по-нататък за тези сенки, може би, ама да не избягаме твърде много от диалога, който ни е повод днес, свободата от сенките. Да, има и подзаглавие между другото, което касае справедливостта, една много хубава и образование в диалозите на Платон, много хубава тема, но там има една част, няколко изречения ще прочита всъщност, които според мен наистина са много така, показват различен подход, специално за понятието. Може и да съществува вечно, пише Георги, но значимостта му е значимост за конкретния човек или група от хора, които разрешават по пътя на споделеното разбиране някакъв проблем. Без да се заявява като реалист или като прагматик, Платон по особен начин допуска в мислените си възможността, че истината не просто съществува отвъд човека, но и става в реални човешки ситуации, когато нуждата от нея породи колективно търсене. Диалога е едно такова, именно колективно търсене, което, разбира се, не винаги е улучване. Това е един друг диалог. Нали? Някой път улучваш, друг път не улучваш, като на лов. Нали? Като отидеш на лов, мисля, някой път мога нищо не уловиш. И въпреки това лова е бил хубав. Може да е бил хубав. Може и да не. Да, не винаги се мислиш, че е хубав. Да. Да, самото гонене на дивече е важното, а не толкова да се върнеш натоварен с убити животни. Да. 300 кг. Да. Да, макар че понякога е супер, нали, смисъл, все пак и резултата понякога е важен. Нали, смисъл, може би естетически и преживенчески е полезен, нали, този път, но понякога е хубаво да имаме резултат. Ами, да, за някои неща. Специално ако си чел тет, нали? Накрая на мене също ми беше важно. Има хора, които го четат по-така за много пъти. Така, тоест, в крайна сметка, той, който го чете с някаква цел да разбере нещо, тоест, очаквайки да получи наготово и лесно накрая нещо, което, нали, завършва неща, така, ето така. Значи има някои диалози, които могат силно да те разочароват. Тоест, трябва да имаш духа на ловеца. Тоест, това отношение, че всъщност интересно е какво се случва междувременно, как протича диалозите сами по себе си, а не, нали, до какво водят толкова те. Нали, ако ти имаш усет към това и това ти харесва, тогава наистина наличието на някакъв крайен резултат е може би само бонус, и то само в определени случаи ти е нужен. Така че наистина е важна с това на глас. Ако го четеш, това е разликата между двете стратегии на реч, които също тук са извадени. Стратегията, която е на диалога, и на трактата. При трактата има една дистанцираност, която аз слушам и разбирам. Докато тук има едно увличане в диалог, който може и да не е, нали, с крайен резултат. Нали, резюме, ето това беше. Пращам ти го по имейла, си го прочете след това, за да знаеш. Не? Тук, между другото, това ми напомня на вечния разговор за филмите и спойлерите. В смисъл, винаги хора са такива, не ми казвай, защото ще ми спълниш филма. И си такъв. Да, един диалог не може да се спълни. Аз смисъл, какво точно ще ти спълня от филма? Нали? Окей, да, лелята умира. След тая. Смисъл, то хубав ли е филма или не, не зависи от тази изненада накрая. Нали? Мисля, това винаги било супер странно покрай филми. Въпросът е, че ние като разказваме филмите, винаги ги разказваме по един и същ начин, защото филмите имат някаква обща структура и затова, затова можем и да разказваме за тях. Нали, никой не разказва целия филм от първата до последната сцена. Ти разказваш някакъв модел, който се повтаря във всички филми.
Но ето имаме такъв диалог, който ако ме попитате или аз ако ви попитам да. За какво е този диалог. По-добре ние да попитаме. Да. Много трудно да се каже, нали? И той всъщност завършва без някаква финално знание. Нямаме накрая нещо, което се утвърждава, което човек може да си вземе и да си отнесе вкъщи. Трактат е такъв жанр, при който човек си отнася нещо вкъщи, отнася си знание. Там имаш нещо, трябва да ти се каже. В диалога е важно самото преживяване на четенето и на разбирането. И това, което ще си отнесеш вкъщи, не е много сигурно. Най-вече объркването може да го отнесеш със сигурност. Аз вече съм го отнесъл. Често го правиш. Та за какво е Юн? Ако искате да се върнем на това. Нали? За какво е цялата тая работа? Кой е той Юн? Сега, Юн е от някакъв човек, изглежда историческа личност, от град Ефес. Ефес е в Малазийското крайбрежие, там се намира, който е по професия, ще използвам тая дума, по професия рапсот. Какво означава рапсот? Рапсот означава професионален изпълнител на поезия. Професионален изпълнител на поезия, който знае наизуст всички поеми на Омир, т.е. знае наизуст цялата Илиада и цялата Одисея. И където и да го пипнеш, да му кажеш, кажи ми стих, еди, кой си от Илиада, той трябва да може да ти го каже. Като обладан от Омир. Като обладан от Омир, да, с истински патос да ти каже за този стих. Но освен Омир, тези професионални изпълнители знаят и други поети. Хезиод, Архилог, други лирически поети и така нататък. И с какво се занимават те? Те обикалят из цяла Гърция и с различните градове. И хората от празник на празник, където се провеждат състезания за такива професионални изпълнители на Омирови поеми. И се състезават и част от тях, като този Юн, се прочуват като изпълнители, печелят големи награди. Сега, очевидно той е бил в Епидавър, минава през Атина, където е Сократ. И веднага се виждат две разлики. Значи ние можем да тръгнем по тази линия, какъв е Юн, какъв е Сократ. Примерно, ето първа разлика. Юн, като професионален изпълнител на рапсодии, или оттам е думата рапсодия, между другото от рапсод, тези хора са облечени хубаво. Тези хора са облечени много пишно. Например, те, когато се представят, са облечени в пурпурни дрехи. Пурпурно е много скъпа боя, която се добива от черупките на едни мекотели. Ръкообразни. От ръкообразни, да. Само тези хора могат да си позволят да носят такива скъпи пурпурни дрехи, с които се явяват. Това е като Лейди Гага. Защото са изпълнители, в крайна сметка. Изпълнители, които изглеждат много така, много пишно изглеждат, много помпозно се представят. От другата страна имате Сократ, който според начина, по който Платон го представя в диалозите, изглежда това исторически достоверно. Зиме и лете ходи с една и съща дреха, много често ходи бос. Като Стоян Ставро. По-скоро Ставро. Айде, да не се разменяме любезност. Та имате от едната страна помпозно облечен човек, така се каже, лъскав вид, лъснат. А от другия край имате един по-скоро скитник, скромно, скитник не, но скромно облечен. Това е една такова, веднага виждате едно противопоставяне. Друго противопоставяне. Рапсодите нямат, така се каже, нямат родина. Те обикалят постоянно. Все едно постоянно са на турне. Докато Сократ не пътува никъде. Сократ си стои на едно място в Атина и дори когато накрая на живота му казват, искаш ли да избягаш, за да се спасиш? Той казва, аз цял живот никъде не съм ходил. Нали? Само един-два път съм ходил на война, защото се е налагало. Никъде няма да ходя. Сократ не ходи никъде. Този попада... пътува, попада в Атина. Какво ще прави в Атина? Ще се явява на най-големия празник в Атина, който се казва Панатеней. Сега този празник е по-различен от празниците в другите градове, защото на Панатенеите ходят хора от цяла Гърция. Значи те се качват на кораби и така нататък и отиват на празника на Атина. Всеатински ли значи? Всеатински, да. Празника на Атина, който на всеки 4 години се провежда особено помпозно, с много големи състезания, с много големи награди. И този човек отива в Атина, очевидно ще се явява на Панатенеите. И Сократ започва да го разпитва по неговия си начин. Абе всъщност ти какъв си? Нали? Каква е твоята известност? С какво си известен? Какво всъщност правиш? Какво е твоето занятие?
Много интересно, че и Сократ може да бъде питан за това. Бе, ти кой си всъщност? Ти кой си? Ти какво правиш пък тук? Заговаряш хората на улицата и... Къв си ти, бе? Е, да, но той е от Атина все пак и има право на като домакин първи да зададе. Всъщност това е, това е, така скажа, най-важният философски въпрос. Да. Кой си ти? Какъв си? Да. И Сократ му задава този въпрос, какъв си, но му го задава по един особен начин. Не му го задава по този директен начин, по който ние си го задаваме, а по-скоро започва да го разпитва какво, какво Рапсода знае. Почва да го разпитва по различни теми. И целият диалог е разпит по различни, по най-различни теми. Сега кажи ми тук за... Кажи ми тук сега за това как се кара колесница. Ти разбираш ли от тия работи? И... И он казва, естествено, че разбираме, сега ще ти цитирам Омир, който казва, еди, какво си? После го пита по друга тема, примерно темата лечителство. Ти разбираш ли от лечителство? И он казва, естествено, че разбирам, защото Омир и затова е казал нещо. И му цитира стихове, в които се говори за това как си приготвиш някаква лечебна напитка. Накрая на диалога се стига до разговор, затова пита го Сократ, бе, ти очевидно разбираш всичко, сигурно и от водене на война разбираш, от стратегия. И он казва, естествено, че разбираме от стратегия, защото в Омир за какво друго става въпрос, освен за битки. И Сократ, нали, вече по неговия си ироничен начин му казва, еми, що тогава не те наемат, нали, да вземеш да водиш някоя войска, като разбираш толкова много от цялата тая работа. И он казва, очевидно не разбирайки иронията, казва, да бе, я се чуя, що не ми предлагат. Нали, толкова добре разбирам. Това обаче никой не ми е предложил все още. Та разговор се движи по този ироничен начин. И Сократ, каквото и да попита Юн, Юн отговаря, че знае. И тук се вижда всъщност много, много ясното голямо противопоставяне, за което е диалог. На два типа знания. Значи има такива микропротивопоставяния. Казал го едното. Единият пътува, другия стои на едно място. Един е облечен помпозно, другия е облечен по-скъдно, по-скромно. Обаче всъщност голямото противопоставяне е между два типа знания. На този, който като Юн смята, че знае всичко, защото е научил наизуст отличника, научил е наизуст енциклопедията на гръцката душа, наречена Омир, в който Омир се казва абсолютно всичко и се говори по всякакви теми, и където и да го питаш, той е специалист по всичко, защото знае наизуст и може да ти цитира авторитет. Това има отношение към нашето разбиране за знание. Какво значи знание? Да цитираш авторитет. Само за футбол не е говорил, между другото, защото не е. Защото не е имал футбол. Да, иначе и това ще даде там. За всичко мога да го пита, нали, което го има в Омир, и онзи да каже, да, ето разбирам, защото Омир го е казал. То от едната страна имате авторитета, знанието, представлявано от човек, който смята, че знае всичко, защото е научил наизуст най-важния текст, автор, да. Най-важния текст. А от другата страна имате един човек, който твърди, че знанието е много особено нещо, което се ражда в човешка ситуация на общуване, в която аз ти задавам правилните въпроси, ти приемаш тези въпроси и вадиш от себе си това знание, до което си достигнал. Обаче без мен, без моите въпроси, ти не можеш да достигнеш до това знание. Сократ е известен с изречението си, че той, ако нещо знае, това е, че не знае нищо. То от една страна имате човек, който казва, че знае всичко, от друга страна имате човека, който казва, че не знае нищо. Не знае нищо, обаче не в смисъла, че каквото и да го питаш, той ще си мълчи, а в смисъла, че знанието не е готово нещо. Знанието не е нещо, което е, така се каже, записано някъде и ти просто трябва да го наизустиш, както ние караме учениците в училище да учат наизуст важните епопеи, важните епически текстове. А знанието е нещо, което се ражда в човешки отношения, нещо, което е много свързано с дълбокото разбиране на това ти кой си, което обаче не може да се случи сам, не може сам да си разговаряш с себе си, добре е някой да ти помага, като ти задава въпрос. Не става само с осмислене, демек, с интроспекция. А това ли е, Георги, така наречения замърсен аз на Богданов, който, нали, говорещия, как ти казваш, диалога е зависим и от темата и от събеседниците, разговарящи по нея, поради което и гледната му точка се променя. Именно тая замърсеност на аза, която е свързана с липсата на знания, не просто като готови продукти, но дори и като полуфабриката ги няма. Да не става въпрос за едно взаимодействие, което разклаща, така да се каже, всяка сигурност в знанията и позволява всякакъв изход, включително и, нали, за дънена улица. Това ли е тая идея? Може ли това да демонстрира тая идея? Аз в книгата си говоря за чист аз и замърсен аз,
когато противопоставям трактата на диалог. Да, точно така. Ще обясня накратко за какво става въпрос. В който четете трактат, примерно аз в момента чета Етиката на Спиноза. Mm-hmm. Това е съвършеният пример за философски трактат, който започва с определения, след това преминава към аксиоми, след това преминава към теореми, след това преминава към доказателства. Вътре вие не може да чуете гласа на Спиноза. Не може да чуете неговия индивидуален аз. Не може да чуете неговите страсти, не може да чуете неговите преживявания, не може да чуете нищо от това директно. Викаш, това се таблица текст. То е изключено. То е изключено. И това е една много особена идея за наука. Когато човек прави наука, той изключва страстите си, изключва аза си, изключва преживяванията си, изключва това какво му се случва в момента. Дали пие чай, дали е облечен в жълто, дали е по тениска и така нататък. Изключваш това и говориш така, сякаш нямаш тяло, така сякаш нямаш живот, имаш само един чист ум. Това е идеал за наука, който ние си представяме. Да, безпристрастност в някакъв смисъл. Безпристрастност, абсолютната безпристрастност. Това наричам чист аз, чистия разум или чистия аз в науката. Да. От другата страна имате това, което съм нарекал, използвайки едно понятие на Богдан Богданов, то не е понятие, то е метафора, разбира се, замърсен аз. Разбирам под замърсен аз. Замърсения аз е този, който когато говори по тези теми, не е изключил себе си. Който разбира, че начина по който той мисли за тези теми, например за справедливостта, за любовта, за знанието, има отношение към неговата емоция и към неговия живот. И ситуацията. И ситуацията, в която той се намира. Хората, с които е заобиколен. Ето, например, това, което сега тази вечер аз тук ще кажа, аз го казвам повлиян от това, че примерно преди 2 часа съм бил някъде, че са ми се случили определени неща, че съм с вас, които сте точно такива, каквито сте, че сме в тази ситуация, че 8.15 и така нататък. И това повлиява, действително повлиява върху начина, по който ние говорим за нещата. И на мен това ми струва естествения начин. Да, така, но това, което казваш, не е ли практически, аз мисля, ти правиш някаква дистинкция по това, което е намерението, декларирането практически на тия обстоятелства, защото ти никога ефективно нямаш този чист, неучен аз, то винаги ти е повлияно, просто не се декларира, че е повлияно. Просто остава нещо, което ти може само да направиш някаква догадка за в крайна сметка от какво е повлиян този човек. Стоян сме си говорили, между другото, често за поне няколко пъти за съдии. Да. Един съдия трудно може да не е да изцяло безпристрастен. В смисъл, дори да следва там буквата на закона. Не може да е. Да, в смисъл, може да е някакво... И той има хубава субективност. Да, може да има някакъв градиент. Нали? Да. Смисъл, може да си по-субективен, по-малко субективен. По-скоро бихме си представили, че тази са малко по-малко субективни и така нататък. Но това принцип като начинание май присъства навсякъде. Нали? В смисъл, перфектният ум не съществува. Не съществува. И за мен истинското разбиране на един текст е когато разбереш какво стои, малко повече започнеш да разбираш какво стои зад този чист аз или този чист разум. Например, Спиноза. Ето ми пак се връщам към това. Това е една книга, която днес никой не чете. Аз не вярвам много от нашите слушатели сега да тръгнат да четат Етиката на Спиноза. Макар че преиздадоха. Макар че преиздадоха. Обаче какво искам да кажа? Виждате един съвършен трактат, който отговаря по възможно най-безпристрастния начин, точка по точка, отговаря на най-големите въпроси на съществуването. Има ли Бог? Какво е човешка душа? Какво са афектите? И така нататък. Всички най-големи въпроси, да, отговорено по математически начин, безстрастно. За тебе? Наука. Да. Наука. Рацио. И човек започва... Да, рацио. Това е чистия пример за това, което римляните нарекли рацио. Рацио означава сметка. 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък. Обаче какво стои за това? Аз се зачетох малко в биографията на Спиноза и в един момент това, което видях, че този човек всъщност е бил, той е бил изгонен от своята общност. И той е евреин, когато в един момент общността изключва. Опитва се да намери място тук, опитва се да намери място там, не може да си намери родина, не може да си намери среда този човек. И накрая, знаете ли какво прави? Построява си една метафизична родина, построява си един метафизичен дом, който е идеално структуриран
в науката по точки. Първа точка, втора точка, трета точка, четвърта точка. И това, което аз виждам, не е един чист аз, това, което аз виждам, е един безкрайно невротичен аз, който си построява чрез езика, си построява родина и правила, в които да живее стегнато и подредено, защото в живота му това не се е случило. И вие виждате как всъщност за това, което изглежда като чист аз, стои едно безкрайно замърсено особено преживяване, което се отразява върху тези неща. Витгенщайн е друг такъв пример. Примерът ни за съвременна философия и съвременна наука е логико-философският трактат на Витгенщайн. Тази малка книжка, в която по същия начин, по който Спиноза говори, Витгенщайн отговаря на... Трактат. Трактат. Да, това е съвършения съвременен пример за трактат. Първа точка, втора точка, трета, четвърта, пета, шеста. Да. Параграф. Параграф по параграф. Като в закона. Великолепна, великолепна философия. Подредена, стегната, структурирана. Ужасно. С напълно изключен, напълно изключен човешки глас. Вътре не може да усетите нито емоция, нито глас, нито нищо друго. Не може да усетите ситуацията, в която това е писано. А това, което ти предлагаш, не е някакъв дори, особено при Спиноза, някакъв психоаналитичен прочит. Нали? Не, не е психоаналитичен, това е човешкият прочит. Това е човешко дело. За него стоят хора, които имат тези и тези емоции и преживявания. И това, което на мен е безкрайно симпатично при Платон, че той не скрива тези неща. Философите обичат да скриват тези неща. Вижте, сега ще ви говори един чист глас, който няма никакви емоции, преживявания. Но това все пак е някаква форма на формализъм, нали, където поради серия причини може да е полезна в някакви случаи. Нали, смисъл за полагане някакъв аргумент. Мисъл, това го имаш в интерес на истината и при Аристотел. Нали, мисъл, той начин, по който си конструира неговите неща също е. Нали. Е, сега ще говорим... Това е по трактатите. Така, нали, и се започва, нали, в изреждане на нещата и обяснява до отекчение. Нали, смисъл, това е така, защото еди какво си. Но не е това, защото е, но не е еди кое си, защото. И ти спускаш телевизора просто. Аз по някое време. Наскоро четох покрай събитието ни за времето, между другото, четох там неговите. Кое? Физиката. Майко ми. Те са откази в тази кратка книжка, да, която е с... Там имаше и на Аристотел. Да, и съответно към четвъртата страница вече бях такъв Аристотелен. В смисъл, дай ми 5 минути, просто не мога повече. Да, пусни един вид с някакъв. Да. Но е полезно по функцион. Аз си го представям като такова, като форма. Много ефективно. В смисъл, много ефективно. Ако си съсредоточен, да можеш да хванеш идеята в всяка специфика. Той е като правен отново на процес, нали? Смисъл, как да го формализираш по перфектен начин, тъй, защото да мога го критикуваш много по-ефективно или съответно да го въведеш. А знаете ли защо чета Спиноза? Защото имам проблем с заспиването. Не, казвам го сериозно. Открих, че мога да заспивам много лесно. На Спиноза. Спиноза или други метафизични текстове. Хората, не знам хората какво четат преди заспиване, аз започнах да чета метафизика. И защо чета метафизика? Ама и на Аристотел или по принцип метафизика? Метафизика, метафизични текстове. Защо чета метафизика? Защо ги чета преди лягане? Защото метафизиката е този дискурс, този начин на говорене, в който вие нямате предмети. Нямате предмети. Той в целия текст на Спиноза няма нито един предмет. Не може да криете предмет. Конкретен имаш, като вещ. Като вещ, като предмет. Да. Нещо конкретно. Да. Нямате имена. Нямате човешки истории. Това са нещата, които нас най-много ни уморяват и ни тревожат през деня. Не можеш да си представиш нещо конкретно. Не можеш да представиш ситуация, човек. Пълно очистване. Точно това, което, за което си говорихме в началото. Да, пълно очистване от всякаква конкретика. И това успокоява невероятно много. Хипноза. Той затова е хипноза. Спиноза, а не будноза. Спиноза. Хубава шега. Така е. Тук съм цяла вечер. Страхотна шега. Но действително, тези текстове, те създават усещане за сигурност. Създават усещане за сигурност и усещане за това, че света, не всичко в света е важно. Защото в нашия съвременен свят всичко е важно. Каквото и да се случи през деня, то има много голямо значение. Всеки предмет е много важен, всичко е натоварено с някакво символно значение и така нататък. И започвам да чета, примерно, някаква китайска философия, да речем Лао Цзъ, или Спиноза, или Аристотел, и виждаш как света може да бъде, предметите в света могат да бъдат отстранени, човешките истории, човешките преживявания могат да бъдат отстранени, в един момент философията да ти даде усещане за сигурност, че нещата са такива, каквито са.
И това прави трактата. Трактата всъщност, връщам, което, да, което вие казахте, трактата ти дава усещане, че нещата са такива, каквито са. И това е много, много важно. За разлика от диалога, който е плаващи пясъци. Да, който, който ти казва, диалога ти казва, това е така, обаче можем да го мислим и по друг начин. Много зависи сега тук кои сме, в какво настроение сме. И ни го наричат така, други го наричат не. А добре, а ти да се върнем към, наистина към Ион, ако правилно направя. Най-накрая ударих това ударение, но Ион. Ион, без рички. Ион. Ти каза, че той е рапсод. Да. А знаем, че Платон също има специфично отношение към поетите и нали, Аристотел после в поетика е трябвало по някакъв начин нали, да подходи с добро към тях. Мисля да ги реабилитира. Защото нали, тук има един цитат, който аз бях подготвил даже и ти каза, че той не е централен. Може би все пак мога да го кажа, но въпросът ми е след този цитат наистина е по какъв начин рапсода се отнася към поетът. Но ето какво е казано за поета. Поетът е същество леко, хвъркато и свещено, способно да твори само ако е вдъхновено и обезумено. И само ако му е отнет разумът. Дотето разполага с разум, до сега се говорихме за чистия разум, никой човек не е способен нито да твори, нито да предсказва. Те са способни да сътворят по прекрасен начин само това, към което ги потиква музата. Нали? Те с божа сила работят и още последното нещо. Поетите не са нищо друго, освен Божи тълкователи. Това направо ми изглежда като съдиите, които са, нали, казват в закона. Това е съдия едно. Да, Божи тълкователи, обладани от силата на Бога, нали, от силата на закона, който се, това е някакъв, това е принцип за свръхинтерпретация, но който се е вселил в тях, за да покаже това, Богът нарочно е изпял най-прекрасна песен чрез най-посредствен поет. Та, нали, въпросът ми беше наистина рапсодът, поетът, каква е разликата според теб и как да ги отличим един от друг или може би поета. Има някакво съвпадение. Да. Ами, това е като композитора, той, който създава музиката, и изпълнителя. Това е разликата, ако трябва да обясня със съвременен пример. Поет е този, който създава някакви произведения. Омир. А рапсод е този, който ги изпълнява. Той е изпълнителя. Ион. Сега, да. Въпрос е, нали, по-големият въпрос, който стои тук е Платон, какво отношение има към поезията. Ако отворите някакъв учебник по философия, ще видите, че Платон има лошо. Да, там ще пише, че Платон има лошо отношение към поезията, защото клише. Държавата казва, че поетите трябва да бъдат изгонени от, да, от държавата. Няма място. Заедно с юристите. Те са юристи. Заедно с всички, са, всички руководство нещо. Да. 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 То май изобщо няма спомената нужда от, от юристи, от юристи, защото философите, философите ще бъдат и законодатели, и стражи, и така нататък. Да. Всичко. Сега разбрали ли, що съм философ, а не юрист? Нали? Това си качеството. Как да не знаеш? Но, да. А страшни си. Юрист и философ. Да. Така де, Платон има така да се каже, две разбирания всъщност за поезия. От една страна, поетите действително не ги смята за особено ценни. Затова, защото той смята, че те не правят нищо друго, освен да имитират действителността. Тоест, поета не е някой, който създава мимезис. Който създава нещата, създава нещо ново, а той, както художника, само че с различни средства, нали, художника прави това с боя и с цветове, докато поета го прави с думи, просто имитира действителността. И Платон ги смята за подражатели, за хора, които имитатори, подражатели, които не са особено ценни. Това е едното му разбиране за поетите. Обаче се появява друго, което хем е иронично, хем някакси казва и нещо важно, за което си мисля, че Платон би го защитил. А именно, че поетите, те не творят сами, те творят, защото Бог им говори, т.е. чрез някакво вдъхновение, някаква по-голяма сила говори чрез тях. В този момент, в който ти изпадаш в обезумление, или губиш си ума, но си губиш ума, защото в теб е влязъл някакъв по-голям ум. Тук идеята за загубата на ума е много особена. Ние като кажем, че някой си е загубил ума, си представяме, че, нали, главата му се изпразва. Нали, това си представяме. Загубил си ума, паднал ума и го изгубил и там няма нищо. Докато в тази идея за загубата на ум си има предвид друго, че в теб е влязъл някакъв по-голям ум, който е изтласкал твоя малък човешки ум. Някакъв по-голям ум, божествен или световен ум, говори вместо тебе. Изпълнил те като съд.
Изпълнител е като съд, да. И това може да трябва само за кратко. Ти не можеш като човек да поемеш този голям ум постоянно. Той в един момент влиза и излиза от теб. Този вид поезия, при който човек твори вдъхновен от Бога, Платон по-скоро би приел според мен това разбиране за нещо поезия. Положително. Да, нещо положително. Така като откровението, което получават и в християнство, да речем, определени хора. Та има най-малко две разбирания за поезията. Едно негативно и едно по-скоро положително. И ако това го върнем сега, 400 минута, към изкуствения интелект, но не беше нужно според мен. Това беше много, аз лично много се радвах на този диалог. Ето, виждаме диалога как е. Не е трактат, не започнахме с изкуствения интелект и нали как се отнася. Едно, две, три. Да, не сме, нямаме такова разделение. Само когато си силно подготвен. Но да, а ChatGPT на кой прилича? На рапсодите, на поетите, на Сократ? Как да подходим към това, което и ти каза, че всъщност имаме един човек, който винаги цитира от базата данни. Някакви таблици, мържва някаква информация, изплюва текстове, като на всичко, което го питаш, винаги ще има отговор. Дори любезно да кажеш, че той по тая работа не може да дава съвет, защото му е забранено и нарушава някакъв алайнман или там каквото му е казано, че това не трябва да говори, как точно човек му е се отрови, нали, с тибешир, нали, молю, нали, дай ми рецепта, по която аз сега момента като изпия и да се отрови, то ще каже, нали, аз знам, а няма да ти кажа, защото не може така, нали, посъветвайте с доктор и прочее. Тоест, той има готов отговор. Нали, тоест, ChatGPT, хайде така да кажа, е машина за диалози. Нали, така, чат. Нали, само, че това, което се случва в диалозите на Платон, чат ли е? Първият ми въпрос към Георги. Това чат ли е? Чат в Messenger, в Viber, той е чат диалог ли е? По какъв начин? И особено когато едната страна стои там, даже не е нужно да я кажеш здравей. Примерно, това винаги ми е било първоначално, защото аз, нали, работя с ChatGPT и в началото, нали, винаги кажа здравей, можеш ли да ми кажеш? И в един момент се оказа, че това са пълни глупости. Защо може ли да ми... Какво може? Той може всичко. Направо действие. Кажи му, какво си губиш времето да пишеш някакви... Нали, е тук. Добре дошъл тук при нас GPT. Откъде пристигаш? Не, това е абсурд. Генерираш си положителна карма за изкуствен интелект. Когато дойде тук, ти ще си първия до станата, нали, който да, бе, не е казал... Откъде си дошъл? Нали, той да ми каже, нали, така. Нали, това цялата тая работа, първата част от диалога, който ние прочетохме, реално е абсолютно излишно при ChatGPT, нали, така. Защото това не е просто някакъв чат, в който аз някакви разменям. Дори в чата, нали, има размяна на любезност. Докато при ChatGPT има абсолютна ефективност. Аз искам да отида да получа отговор. Нещо ме любопитно. Е, кой си говориш с ChatGPT, как да кажа, като с човек, нали, да сподели нещо? Аз си говоря с него като с човек. Е, добре, ти си случай. Не, между другото, доста хора го правят. Да се споделяш. Да се споделям, не, но водя разговор. За някои неща водя и принципно за някои неща работи много по-добре, като водиш разговор с всичките излишни части в интерес на истината. Това е полезно за крайния резултат. Има разлика. Трудно мога да кажеш дали е полезно, защото зависи какво го питаш. Mm-hmm. Но то това е по същия начин, като да отидеш примерно в държавна администрация и да отидеш и да кажеш, дай ми тук едно заявление. Нали? Смисъл, ще кажеш, здравейте, дайте ми... Хора вече. Да, идеята ми... Има хора, но тук според мен едно от основните неща е дали третираш ChatGPT или човека като инструмент. В смисъл, ако го третираш изцяло като инструмент, тогава няма проблем да влезеш и да кажеш, дай ми това, кажи ми това и така нататък. Току-що намеси Кант с неговия категоричен императив. Значи ChatGPT трябва да се третира винаги и като цел, не само като средство. Смисъл, това ми кажа, защото аз наистина не съм имал такова отношение. Поначалото го имах, но в един момент реших, че това е някаква куртуазия. Някаква увивка, която е излишна. И сега директно му казвам, кажи ми какво беше или какво си. Аргументът ми е, че има... Преформулирай, че има, смисъл, че има отношение към крайния резултат, в крайна сметка. То, заради това, нали, имаш пълно различни видове GPT-та, които можеш да си нагласиш, които са с конкретен набор от критерии, с които те добърят при това. Да ги сетъпнеш. Но и това също, мисъл, може да се включи в тая преса. Зависи какво е нещо, което правиш. Ако го питаш, примерно, кажи ми столицата, примерно, на Нижер, нали, смисъл, няма да трябва да го питаш много. Кажи ми, коя е столицата? Да, но има различни видове въпроси,
които биват модулирани в крайна сметка от начина, да, по който... Да, между другото, това е една от нещата, които смятат, че ще е една важна професия. Промтовете да бъдат формулирани от хора, които разбират как да ги направят, нали, по какъв начин, за да получат, нали, най-добрия резултат. По същия начин, на някой се абстрахираме от факта, че, нали, дамата зад гишето в държавна администрация, нали, е човек. Нали, също твой резултат не с нея не ще е по-различен, ако кажеш здравейте, нали, така, дали ще може, еди, какво си, ако и кажеш, нали, дай ми заявлението. Нали, смисъл, най-вероятно ще имаш качествено различен отговор. Първоначално. Кюрк, какво мислиш ти? Същия ли е диалог? Как е, ти общувал ли с ChatGPT по този начин? Общувал съм малко. Когато ChatGPT се появи, аз го свързах с нещо, което познавам от тези книги, от Платон, от други автори. И това е робството. Може да се влезе по много линии, може да се влезе в темата ChatGPT. Според мен темата не е ChatGPT. Темата, която, по която говорим, е друга. Примерно за социализацията, за човешките отношения и така нататък. За това какво е човек, какво е разум, какво е знание. Темата не е ChatGPT. Горе на повърхността е ChatGPT. Да, ChatGPT е повод да говорим за тези неща чрез този проблем, наречен ChatGPT. Но да се върна на темата за робството. Значи хората много дълго време са имали роби. Много дълго време. До края на 19 век голяма част от света е имало хора, които са били собственост на други хора. Когато питате какво означава робство, извън социалната метафора и робство, римският юрист отговаря нещо много, много просто. Робът е собственост на друг човек. Ти си одушевен предмет, който е собственост на друг човек. Какво означава това си одушевен предмет? Означава, че можеш да имаш своите желания, можеш да харесваш едно или друго нещо, да искаш да направиш едно или друго нещо, но за да го направиш, трябва да попиташ твоя господар, мога ли да направя това. Това е роба. Робът е собственост на друг, който решава вместо него. Несвободен човек. Несвободен, какво да прави. И сега, хората много дълго време, както казах, са имали роби. В един момент се появява тая мощна теория за... появява се просвещението, идеята за това, че всички са равни по рождение и така нататък. Робството става морално неприемливо. И лека по лека, чрез войни, чрез различни големи промени в обществата, робството почва да изчезва до към средата на 20 век. Колониалните държави се разпадат. Тия отношения вече почти не съществуват. Да кажа, че не съществуват. Как гледам аз на ChatGPT? Нали, това е вход, метафора, но смятам, че е до някъде валидна. ChatGPT е възможност, изобщо изкуственият интелект е възможност, ти да имаш роб без моралния проблем на робството. Слушай сега внимателно. Без моралния проблем на робството. Защо? Защото срещу теб не стои човек. Ти можеш да командваш, ти попадаш всеки, независимо какъв човек е, колко знае, колко не знае, дали е беден, дали е богат, дали е професор, дали е ученик, всеки получава ролята на господар чрез ChatGPT, а чрез изкуствен интелект получава общодостъпен роб, който не му създава моралния проблем на робството, именно това, че трябва да третираш като по-ниш от теб и да даваш заповеди на някой, който е човек. За мен това е компромис между желанието да имаш пълна власт, да си господар, да си в ролята на господар постоянно и невъзможността да имаш роб, защото това е морално неприемливо и някой друг може тебе да те третира като роб. А това лошо ли е според теб? Защото някакси има укор в това или не? Няма укор. Опитвам се, е добре, опитвам се да го кажа реалистично. Да. Опитвам се да кажа, че за това стои нещо много голямо. Хората сме живели, това са хиляди години, в които ние сме живели в тези роли. На господари и на роби. Тези роли не могат да се разградят истински за 250 години. Те стоят, тези роли. И се реактивират. Те се реактивират чрез различни средства. И за мен това, че в момента много хора нали, прегърнаха тази идея, защото прегърнаха не идеята за това да имат
да имат устройство, което да им отговори на всякакви въпроси, защото прегърнаха идеята за това са господари. Тоест това искане, което стои вътре в нас, е нещо, което манифестира през това. Според теб. Така ми изглежда на мен. Но това е голямата, голямата картина, която се опитвам да. Само преди да. Да, да кажеш, ще разкажа само една къса история, защото нали, тук продължаваме. Твърдиме, нали, че ти винаги като питаш ChatGPT, то винаги ти отговаря. Това беше в легендарния предварителен разговор. Всеки отговаря нещо, не е ли така? Има ли случай, когато той мълчи, не ти отговаря? Не, понякога мога да кажа, нали, не мога да ти помогна, прави си. Пак ти отговаря. Един от любимите ми примери, наскоро се говорихме с Тулечки. И съответно той има две дъщери, където си пишат с ChatGPT. Постоянно. И го питат, нали, кажи ми това, кажи ми онова и така нататък. Напиши ми това, нали, постоянно. Там съсипват го. Което, нали, какво беха го накрепи? Напиши ми история за еди какво си, някаква вещица. Нали. Не ми харесва тази история, напиши я по-добре. Не ми харесва тази история, напиши я по-добре. Не ми харесва и тази история, напиши я по-добре. И по-ново време на ChatGPT. Айде някой друг да ти напише тази история. Наистина ли това отговори? В смисъл, просто така, май не ти харесва моята история. Я виж някой друг да ти напише. Което според мен е по-човешко нещо. Да. Просто по някакво време, ай си ктира вече. Ама виж, да, аз между те още една така критика бих казал към тази интерпретация за робството, защото роба е преди всичко натоварвам с физически труд. Нали? Той е човек, който трябва да сготви, който трябва да закара, нали, там тухлите или пък да направи нещо, което да е свързано с мускули, най-общо казвам. Това не е вярно. Къде бе? Стига бе, в Римската империя имаш толкова много гърци роби. Администрацията е била, например, администрацията, огромния брой юристи, например, са били роби. Да? Огромния брой. Да, да. Какво трябва да и сега? Всякакви. Възможно е, да, че има и всякакви. Учителите са били роби, нали? Но примерно това, което се е запазило като роб преди 100-200 години, не е било, нали, администрацията, нали, мъжете, нали, в така цялата си сила, са, нали, са хора, които са били, примерно, войната в Америка, между кое е било, нали, не между юристи, педагози, нали, които са роби, и хора, които, нали, земеделци, които обаче са свободни хора. Така, но, че, в този контекст. Да, да. Тоест казвам цялостно исторически, не говоря само за най-древните форми на робство. Нали? Тоест робството като че ли, нали, това, което се е запазило най-близко до нас, е било по-скоро физически труд. Нали? И даже и метафората, с която се използва, нали, в момента робство, е свързана, нали, ти си роб, защото, нали, работиш нещо. Робот, даже и тая връзка. А, нали, не случайно, нали, изкуственият интелект през робот, нали, е свързан дори етимологически, нали, като дума с роба. Но все пак ми се струва, че роба е нещо, което нали, затова е вещ. Тя е телесна, тя е въплътена. Нали? Точно заради това човешко същество ми принадлежи, защото има корпус. Нали, чисто юридически говоря. Докато изкуственият интелект и ChatGPT е по-скоро процес. Това е една илюзия за разговор, за диалог, без да има някаква вещ, която мога да хвана. Но по-скоро собствеността е интелектуална. Нали, както в един момент еволюира собствеността от корпорална към интелектуална. Тоест, има, да, сигурен съм, че тази перверзия на господството я има, може би, в един такъв разговор, защото, нали, аз съм господаря, който води разговора. Нали, той не може да почне да ми задава въпрос, освен ако аз не го накарам да ми зададе въпрос, може би. Често казвам, не съм казвал да зададе, преформулирам някакъв въпрос, който аз се опитвам да го формулирам за предвека си, да рече. Това са мои щуроти. Но така или иначе, наистина, по-голямата си част, аз господствам чрез въпросите, на които той длъжен някакси да отговори по някакъв начин. Не мога да мълчи. Аз това, смятам, че това е най-човешко, ако той в един момент млъкне. Но не защото му е блокирала паметта или нещо, видеокартата е изтрещяла. Нали? Просто защото така, бе, аз си гледам работа, не искам да говоря с тебе, днеска не съм в кеф. Нали, както ти каза, нали, ситуацията ми е такава, съжалявам. Нали, днеска не съм на кеф просто. Не ме занимаваш, защото ще се ядосам. Нали, примерно, това вече, нали, не е, ще е странно, ще е човеш. Нали, това роб не може да го направи. Каквото и да е отношение. Нали? Но все пак ми се струва, че наистина. Това го направи, но ще има последици. Ще има последици. Към шика. Тук няма тяло. Ето сега, ако той го направи ChatGPT, какво може да се спра събскришена? Хубаво, ама няма къмшик, аз към с къмшика. Бам, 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 и след това си легна, нали? Доволен. Той ден е имал смисъл. Не си представя нищо за мен. Непочтително. Просто го давам като пример. Така че в този смисъл, нали, да, има го, но ми се струва, че ситуацията е по-различна, защото това е някакво интелектуално превъзходство на човека, но едновременно с това свързано с една амбивалентност, защото ние се страхуваме, че те ще станат по-умни от нас и всички са полудяли, че ще ни вземат работата. Тоест, нали, ама ни... те и античните хора са били... Така ли? Страхували се от робите? Ще им вземат работа? Не, че им вземат работа, по-скоро, че ще ги... Така се каже,
какво би станало, ако тези хора се разбунтуват и ни избият? Това е същия страх, който... Което го правили. Да, чат пат, нали, са се разбунтували и са избивали някакви хора. Съгласен съм с това, което казваш. Според мен, изкуственият интелект е проекция и на друго. Това много ми хареса с дъщерите, които искат този разговор. Той проекция на това да имаш едно приятелче, точно тази дума ще използваме, едно умно приятелче, което постоянно да си говори с теб и мога да го питаш за всичко. Мога да го питаш за всичко. Да. Което ти е на лице, един нърд, нали, който е около тебе, който няма емоции, няма страсти, който е запален по знанието и който ти можеш да питаш за абсолютно всичко и си приказваш през цялото време с него. Той е такава проекция на самотата. Нали, ти искаш да имаш такова приятелче, което да отзивчиво ти отговаря на всичките въпроси. Но има и трета проекция. Според мен тя е много важна също. Това е много голямо, за да бъде сведено до едно обяснение. Аз просто давам различни обяснения, да, които според мен се смесват. Има и трета проекция. Може би сте чували навсякъде това изречение. То е безкрайно глупаво, обаче се повтаря постоянно. Именно, изречението е: всеки човек има безкраен капацитет. Ти имаш безкрайен капацитет. Давай, ще успееш. Може да бъдеш всичко. Може да постигнеш всичко в този живот. Безкрайен потенциал. Да. Ти носиш в себе си цялата вселена. Ти си... Мантрата на индивидуализма. Това изречение може да го чуете навсякъде. От рекламите до психотерапевтичните сеанси. То се повтаря навсякъде. Ти си цяла вселена от възможности. Това изречение, ако си го представим в реалността, е все едно да заведеш един човек на брега на океана, да му дадеш едно кано, да го потупаш по рамото и да кажеш: ти можеш. Ти можеш, давай, ще минеш океана с това кано и няма да се удавиш. Изкуственият интелект по някакъв начин е проекция на това изречение. Ти имаш безкраен капацитет, можеш да отговориш на абсолютно всичко, по абсолютно всички теми. С помощта на ChatGPT за 30 евро на месец. Да. То е някакси реализираната възможност на това изречение. Реализираната възможност на това изречение. Затова се връщам към това, с което някакси почнахме в един момент. За възможността да кажеш не. Да кажеш не знам. Не мога. Това е границата. Да, това е здравословната ти граница, с което казваш: абе, всъщност не мога да знам всичко, нямам безкрайен капацитет, не мога да се променям 50 пъти през живота си, мога да се променя един-два пъти, но толкова. Аз съм крайен човек. Не мога да пресека океана с кано, освен ако не съм луд. И така нататък. Това е здравословност. Да. Тия граници са здравословни. Но тук не е ли по-скоро, ако трябва малко да го споря това нещо, в смисъл, все пак намерението на този такъв псевдотруизъм е, че не си толкова в коловозите, колкото си представяш. То обикновено е свързано с другата крайност. Някой каза: добре, хвани тук, научи нещо, смени си работата, напусни жена си и така нататък. В смисъл, имаш опции, имаш някакви нива на свобода. И съответно обикновено хората лесно влизат в така, да се каже, на български tunnel vision, и влизат в някакви коловози лесно. Съответно, един от начините, по които хората да излязат от тия коловози, е като им се напомни, че всъщност наистина имат някакви допълнителни нива на свобода. Не, точно така. Наистина е абсолютен буквален смисъл, че мога преплуваш там океаните и така нататък. Не е то булшит. Но в някакъв доста реален смисъл имаш много повече свобода, отколкото си представяш към то момент. И това принципът според мен също е здравословно само по себе си. Едното отива в хюбрис, това, което ти описаш, но това пък пък те затваря като: не бе, ти ли ще всъщност мислиш, че можеш да плуваш изобщо? Ти не се качвай, ще се удавиш. Ти луд ли си? Има отново някаква диалектика на цялото нещо, където някъде по, да не кажем, в средата, защото най-мраза средата, ама някъде там, в този континуум. Стой го на Аристотел за средата. Да. Той ще намери. В рамките на този градиент има някаква истина. Аз ще да попитам, коя от тези обаче, за да ви сега направихме малък разговор за това, но коя от тези проекции, за които ти каза, е свързана с Ион?
коя може да видим в него? Тоест, по какъв начин Ион в този, нали, този рапсод, който цитира всякой път, защото аз виждам веднага, една, тя е най-очевидната, нали, в крайна сметка, какво прави ChatGPT, нали, по някакъв начин обединява някакъв опит от знания, информация, която има, и изплюва статистически най-близката до възможния отговор комбинация от символи, токени да ги нарека. На всичко нагоре, защото Платон не говори с токени. ChatGPT говори с токени. Нали, някаква степен, нали, повечето от хората смятат, че той не разбира какво говори, но, нали, разбира как да говори, и то много добре. И в този смисъл, а това рапсод ли е? А да, ти разбираш ли как говориш? Не, но ми се получава. И аз съм ChatGPT. Ти какво смисъл, че отзаре няма ChatGPT зад мене? Нали, това е, всичко е черна кутия, нали, но все пак. Синя кутия. Все пак. Все пак, да. Тоест, това е някаква нова форма на рапсод. Рапсодия, или какво е това, което представлява един разговор с човек на среща, който наистина може да знае всичко за битките, но никой няма да го наеме за военачалник. Защото ChatGPT трудно ще води битка, или ще води, защото няма тяло най-малко. Де знам. Какво мислиш? Мисля, че прилича до някъде на рапсодите, с това, че почерпва информация от някакви авторитети и я цитира. Каквото и да питаш, то ще ти намери. Скрито обаче, никога не цитира, да. Поне. Виж как казвам, то. То. Казвам то, нали, много особено такова безполово. Да. Неопределено, неутрално. Може да е те. Може да е те, разбира се, да. Те са. Най-различни, най-различни местоимения. Това е конспиративно. Те. Може би са те. Може би са те. По-добро. Но... по-голямо безумие. Но все пак има една разлика, която не бива да се пропуска. Рапсодите са свързани с нещо по-голямо, и това са празниците. Нали, рапсодът се появява, той не е около нас, така да се каже, постоянно. Както и поетите не са около нас постоянно в Древна Гърция. Слава Богу. Да. Да, между другото, това е много здравословно нещо. Омир би бил доста досаден. Ние, нашата среда, литературата е много всекидневно нещо. Ето сега тук в това студио има много, има книги, има някакви неща. Ние постоянно говорим за това колко сме неграмотни, как нали, загива грамотността, никой не чете и не знам какво. Ние живеем в епохата, в която има най-много книги. Със сигурност. Това категорично няма такава епоха, в която да имало толкова много книги. И толкова много, как да кажа, участие на литературния език и литературното творчество в всекидневието. В античността. Литературата, философията, всички тези неща, те са свързани с празника. Това е празнично слово. Поезията, никой не чете поезия или философия преди заспиване, както аз чета философия преди заспиване. Най-малкото, защото няма лампи, на които да се чете, и най-малкото, защото не се чете, а някой роб ти чете. Нали, ти слушаш. Литературата се слуша в онази епоха. Аз така правя с ChatGPT, между другото. Да. Основно го слушам напоследък. Така. Много е по-удобно през апчето. Само казвам. Да, това е също. Робите едно време това са правили. Те са чели на господарите си. Човека не стои да си чете сам свитъка с написания текст. Той кара роба да му го прочете. При това пред приятели. При това на събиране, на което се яде, пие, има някакъв празник. Това, което казваме, че литературата, философията, изобщо знанието, те са свързани с определени ситуации, които не са всекидневните ситуации. Рапсодите се появяват по време на празник. По време на празник. А празник какво означава? Празник означава време, в което не се работи. Време, в което ти оставаш на страна прагматичните цели. Време, в което просто разходваш нещата, които си натрупал. Изкуственият интелект все пак е създаден не за ползване в празничен контекст, е създаден за работа. Той трябва да работи нещо, трябва да върши определени, някой го каза от вас, за той има определена целесообразност. Ти решаваш задачи, казва си чрез него, но и нашите студенти. Да. Нашите студенти си пишат чрез него. Та и нашите учени вече. По абсолютно несъвършен начин си пишат чрез него курсовите работи, масово. Та може би даже са добрите студенти. Ами, по-скоро... Хитрите. Бе, дори не мога да ги определя какви са. Няма значение, нали, тая морална категоризация каква е. Аз смятам, че това нещо, ето пак използвам един такъв много неутрален израз. Те. И така нататък. Те ще ни завземат. Да, това съдържа някакси идеята за заплаха. Всичко, което е неопределено, носи тая идея за заплаха. Да. Аз трябва да ви кажа, ще ви разкажа случка. Значи, преди
преди около 7-8 месеца бях на един семинар в Созопол, на който един специалист по тая тема, който е гостувал тук и във ваш разговор в Рацио, изнесе лекция пред университетски преподавател от нов български университет, за да ни разкаже за ChatGPT, за това как изкуственият интелект сега ще влезе в образованието. И общо взето неговия начин на говорене беше апокалиптичен. Той каза до няколко месеца вие... не буквално, но няколко месеца вие ще умрете. Ай, чао. Чао. Няма да ви има. Вие ще трябва да си промените навиците и така нататък. И това, което се случи... Значи аз тогава научих две неща. Едното е, че след няколко месеца няма да ни има. Но другото ценно, което научих, беше, сега не знам това дали е проверена информация, но при всички положения интересно като история, е, че преди известно време Google, мисля, са поискали да дигитализират съдържанието на Народна библиотека. Нашата Народна библиотека. Националната библиотека. И нашите хора, понеже българска институция означава нещо затворено, нещо подозрително, което не дава, са казали не. Те са казали не. Те също заплакали. Това са нашите те. Нашите момчета. Истинските те са казали не. Те са доста силни. Няма да ви дадем. Поради което, нали, тъй като, доколкото аз познавам тая система, нали, то нещото използва ресурсите, да. които имаме на български език. Които са онлайн. И тъй като българската литература и българската наука не е качена онлайн. И затова не може да работи. Добре. То ползва това, което е качено. А това, което е качено вече и общодостъпно, е много ограничено. Да. Като бройка... И ниско качество. И в много случаи е абсолютно фиф. Да. Това беше едната история, много интересна, която научих на този семинар. Това, което обаче се случи няколко месеца по-късно, беше... че от много страни започнаха да забелязват, и много хора около мен, аз самия, ползвайки това нещо, що започна да затъпява. Качеството на отговорите, които започна да дава, започна да намалява. Това забелязахме. И ако трябва да си го обясня това, аз си го обяснявам с две неща. Може да съм прав, може да не съм прав. Това е моя интерпретация. Едното е регулациите, които бяха въведени. Да, защото отговаря на някои неща. Да, защото представете си един човек, на когото ти казваш няма да ползваш примерно 30% от твоя речников запас, 30% от думите, с които разполагаш, няма да ги ползваш, защото тези думи могат да бъдат свързани с изречения, с които изречения ти да поискаш нещо опасно. 30% от думите няма да се ползва. Аз гледах някакъв материал за това как в този сайт за разпространение на съдържание за възрастни, OnlyFans, има много строги изисквания, които цял списък с думи, които ти не можеш вътре в чат или в нещо друго да ползваш. Машината те заглушава. Не можеш да ги ползваш. И то така беше от много давна в форуми и прочее. Да. И сега представете си наистина един ум, който половината му речников запас или 30% или по-малко, 15-20% от речникова му запас са отрязани. Нямаш право да ги ползваш. Това няма как да не доведе до общо взето до оглупяване. С какво заместваш тези... И това е политическата коректност. Нали? Тя също е обвинявана точно за това, защото ти когато си политически коректен не можеш да хванеш истината за гушата. Нали? Обаче, да, когато си човек, ти се научаваш да намираш начини, по които да нарушаваш това нещо за обиколни, и те са ценни, защото чрез заобикалянето ти научаваш нови неща. А когато ти отрежат една част от мозъка, все едно, ти започваш да говориш точно като човек, който току-що е претърпял лоботомия. И така звучат на български част от отговорите, ако го попиташ за определени важни неща. Това беше едното нещо, което забелязах, че се случи. Другото е пряко свързано с това какви въпроси ти задават и тази готовност ти да отговаряш на всякакви въпроси. Всъщност въпросът съдържа в себе си много голяма много голяма образователна стойност съдържа самия въпрос. Ти се учиш чрез въпросите също. И когато на тебе ти задават масово... Отговорът е в питането. Да. Ти задават масово
безкрайно глупави въпроси и те ползват, за да решаваш безкрайно глупави неща, това няма как да не се отрази на твоя, на твоя начин. На... Да, по тази втората точка, конкретно не, поне OpenAI, нали, твърдяха, може да не ми актуална вече информацията, но твърдяха, че не се учи от въпроси. Да. Тоест учи се само в рамките на конкретна сесия. На конкретен чат. Нали, и то е до определен брой токени. Нали, тоест, ако го питаш след две седмици, не се е получил от това, което примерно сте достигнали заедно с него там по някаква тема, нали, пак ще го направиш. Нали, не влиза вътре в модела, което е интересно. Но ето това е голяма тема за, това е голямата тема за образованието. Защо аз смятам, че образованието няма да се подчини на, на изкуствения интелект, защото то е важно. Защото образованието те учи как да бъдеш, как да задаваш въпросите. То няма да ти... И това е истинското образование и с чат GPT, и без чат GPT. Как да, как да задаваш въпросите за определени неща? Ами, да, знаеш ли, че тъй като в Лексевра, тази система, експертна правна система, система за съдебна практика, на, специално на Върховния касационен съд, всъщност имаме точно такъв проблем, да го нарека, проблем. Всъщност това, което е много важно, когато атакуваш едно решение на втора инстанция пред Върховния касационен съд, е да зададеш въпрос към Върховния касационен съд, който да покаже, че решението на втората инстанция, което атакуваш, е грешно при отговора си на този въпрос, защото този въпрос вече е бил зададен пред ВКС и той му е отговорил по начин различен от начина, по който е отговорил възива. Или да зададеш въпрос. Това са различни точки, които се наричат за основания за допускане на касационно обжалване. Тоест, достатъчно е да зададеш въпроса да ти допуснат. След това, като го разглеждат, вече като му отговарят, решават по същество. Но фазата е разделена на въпрос-отговор. Тоест, първата фаза на производство пред Върховния касационен съд, ти трябва да зададеш правилния въпрос. Най-общо казано. Тоест, ти трябва да се научиш да задаваш въпроси на базата на определени основания. Или да ще развиваш правото, или да покажеш противоречие, или каквото и да е било, да не влизаме в подробност технически. Но първата фаза е свързана с това да зададеш правилния въпрос, така че, защото това е много важно, нали, точно като на чат GPT, за да реагира ВКС, нали, по начин, по който ти искаш. Тоест да предвидиш какъв ще има, нали, много важно, какъв, както и Платон, айде да се върнем, нали, и към диалога. Платон задава, ти каза, правилните въпроси. А другият въпрос, това е много сериозно обвинение, което аз бих могъл, нали, някакси да отправя към Платон. Бе, как път е правилни? И други са го отправили, но това е друг разговор, няма да влизам. Не, правилни в един такъв всекидневен смисъл на думата. Не правилен в смисъл на нормативно правилния. Да, да, разбирам те. Разбирам те, но все пак, нали, има едно такова едно усещане, че аз знам въпрос, и оставим да се задавам въпрос. Много пъти на Сократ са му казвали, абе, чакай сега, аз пък искам по друг начин да говоря, и то обаче се налага. Не, аз съм по-просто така, по-иронично, аз искам да задавам въпрос. Това е вярно, да. Да. Не ти, не ми задай ти въпрос, аз ще ти задавам въпрос. Тоест, има го това, но да не се от друг път ще говоря, защото е много интересно. Кай, нали, да, да би тази бил е като муха, нали, конска муха. Той доминира по един много, доминира по един много мек. Мек и скрит начин, чрез иронията си. Да. Нали, това е много трудно. Когато говориш с много трудно да говориш с иронични хора, защото те доминират не директно, те доминират чрез по скрит начин, правейки се на слаби. Точно. Но въпреки това, настоявайки те да се задават въпрос, да накъсват, примерно, не може да говориш дълго време. Нали, смисъл, в много диалози просто се вижда как, нали, Сократ казва, виж какво, дай се, и те ще се тръгват, ма не, дела сега, върни се, не дей така, ама моля се, защото съм просто, нека аз да задавам въпросите, което, нали, е много така, както и да. Та въпросът е друг, исках за тези въпроси. Въпросът е за въпросите. И сега това е нашата задача, защото ние използваме изкуствен интелект в Лексебра. Нашата задача е как да поискаме от изкуствения интелект да формулира въпроса, знаейки практиката на ВКС, по начин, който да доведе до определен отговор. Тоест ние учим, нали, натренираме един модел, затова той да задава правилни въпроси. Това, което ти каза, че всъщност е много важно да задаваш въпроси. Оказва се, че изкуственият интелект, нали, един такъв голям езиков модел, спокойно може да задава, прямо да ти формулира, така искам да задам нещо такова. Задаваме го по 10 начина, да речем, който отговаря на първи състав, на пети състав, или пък на практиката от 2009 до 2020 и т.н. И той ще зададе 30 варианта на въпрос. И ти ще си избереш и кажеш това, кога ми ги подреди сега, кой е най-добрия, примерно за мен и какъв си, ама ако го задам заедно с този въпрос, как ще се дадат. Тоест, ChatGPT е добър в това да задава въпроси. И да синтезира. Да формулира, да преформулира, да редактира. Тоест, нали, как да кажа, да, със сигурност е много важно, нали, да направим разликата между това, което може човека и което не може, и което може ChatGPT. Обаче се окаже, че това е все по-трудно. Разбираш, когато почнеш да работиш с такъв модел, нали, ние, тъй като сме по-надалече от него, някакси хуманитаристи, казвам, най-общо ние и те,
други хуманитариите. Да. Защото нямаме, аз нали, през тази система реално имам досег до това и виждам, че той се справя и ще се справя все по-добре. Нали, проблема наистина, че няма практика толкова много, нали, но все пак има. Има над 380 хиляди решения само на века се, нали, пък има още 300. Така че има някаква база. Така че толкова чудо ще се справи с това, да задава правилните въпроси. Окей. И ще го прави значи, по-добре. Все не, по-добре. Не отричам да. Това. Значи, това е един много полезен инструмент за определени, за определени неща. Той ще върши много, много работа. Сега, понеже става въпрос за въпросите. Не знам дали гледате, четвъртия сезон на Истински детектив. Да. Това не е правилният въпрос. Това не е правилният въпрос, казва героинята на Джоди Фостър на младия полицай. Задай правилния въпрос. Питай отново. Питай отново и ще ти... Това е като ВКС. Там няма право. Изкуството да се задават въпроси е всъщност изключително важно и това е една от големите цели на образованието. Възможността ти да те научат да формулираш смислени, добри, конструктивните въпроси. Тия, които няма да затворят разговора, които ще позволят да протече нататък ситуацията. Да. И то непредсказуемо. Според мен това е едно най-приятните неща в нашите разговори с тук Люба включително, че нито той, нито аз знае какво ще ми... Кой кога точно ще плоде? Нали смисъл и ще зададе някакъв въпрос? Какво значи както... да плоде? В този смисъл, в който ставате хваркати и свещени ли? Говорихме си за деконструкция и правораздаване и в един момент аз давам някакви примери, в които нали, той каза, стана Штуро. Защото в един момент не се разбираше аз какво точно задавам като въпрос. Нали, като аз в някаква степен го изиграх нарочно, той нямаше представа къде са, какво говорим в момент. Дарин Тенев беше тук, нали, за нас и той също нямаше представа. Не знаех дали той или аз получавам инсулт. това са добрите диалози, не е ли така сега? Това са разговори. Не, сега. Нали, като, понеже сме, все пак темата е Платон. Да. Нали, едно от изумителните неща в Платон е, въпреки че може да има диалог, в който да не се кажат, нали, накрая да няма финален отговор, все пак там има някакъв ред вътре в тия... Все пак. Нали, не се стига до бой. Да. Има някаква последователност. Хората все пак се изслушват. Има някаква структура, която се следва. Нали? Така е. Има драматургия. Да. Нещо, което ти държиш много. Нали? Днешната представа нали, за разговор е просто влизаш в някаква ситуация и не е ясно дали ще излезеш от нея. Или как ще излезеш от нея. Докато тук все пак има някаква минимална схема, която се спазва. Някакви неща трябва да се кажат все пак. Диалога е все пак и литература. Нали? Затова много хора са дърпали Платон към философите, други към литературата. Нали? Тоест има и литература. Това не е наистина чат. Защото аз продължавам да правя тази аналогия, да настоявам, че е важна. Нали? Че всъщност ние превърнахме диалозите в чатове. Като чата, нали, е съвсем друг ангажимент. Нали? Там аз мога сега да изчезна за 2 часа и с малко да се върна или пък за секунда да влезе. Нали? Точно тази ситуация, за която казахме, че нали, създава нали, обща среда на търсене на конкретен въпрос и нуждата от това да разчувъркам нещо. А какво е чат? Чат? Не, в смисъл, аз знам какво е чат, ама какво е чат? Не, веселиш се, чат. Да, но малко. Чат ли се? Чат ли се? Чат съм, ама какво означава чат всъщност? Какво правим докато сме в чат? Не е някакъв разговор, не е някакъв диалог, някой ще каже. Да. Не е ли диалог? Не е. Нещо, някакъв сурогат на диалога, изчистен от, как да кажа, абстрактен такъв диалог. В който не може да се прекъсвате. Може, не може. Не може, как ще го прекъснеш. Има две неща, които все пак различават диалога от чата, поне тия диалози, които четем. Чатовете на Платон. Не са чатове. Едното, което различава диалога от чата е, че в диалога вие имате опит за това да се конструира накрая някаква обща истина. Не моята, не твоята, а обща, която ние в този момент споделяме. Това е един от белезите на диалога. Грижим се, нали, приказваме някакви неща, може да не сме съгласни, но се опитваме накрая да стигнем до това да изработим някаква обща истина, която може да се разпадне веднага след като си тръгнем. Обаче поне тук в този разговор да я изработим. Това е един от белезите на диалога. Другия белег на диалога е, че диалога не е само езикова ситуация. Той е някакси житейска ситуация, в която ти докато разговаряш, променяш позицията си, променяш се. Отстъпваш от някакви свои мнения и променяш нещо в себе си. Чата оставаш себе си. Е нещо, в което чата не е диалог, чата е размяна на думи, бърза размяна на думи,
с цел доминация в повечето случаи. За разлика от диалога, в който ти търсиш опит да достигнеш до някаква истина, в чата това, което се търси в чата, макар че чата може да продължи да тече безкрайно, голямата цел на чата е затапката. Ти да затапиш някого. Това е голямата цел на чата. Чата малко е преувеличение. Абе, не е така. Влезе в чата. Значи, когато аз поне в моите чатове, едно от големите ми удоволствия... Ги затапваш всичките. Не мога да ги затапя, аз ако можеш... Нищо няма ти пише, разбираш ме. Не, добре. Само не съм направил такова впечатление, няма в Viber си прави. Да, защото това е такова... Не сме влезли в дълбочина. Нещо се уврежда. Чата има две задачи. Едната е да уредиш нещо, а другата е да затапиш този, с когото си приказваш. Не мога да затапиш по мек начин, но тук идеята е доминация. Дори уреждането е доминация. Ето, ние преди да се видим, аз какво направих? Казах му в чата. Казах му, стигнах малко по-рано, пуша пред училището, ела там. И аз идвам, кой да бе? Доста заповедно. Доста заповедно. Това е чата. Диалога е друго. Диалога... Ние изработваме първо, изработваме обща истина, нещо си говорим важно за нас двамата в този момент, или тримата, или по-голяма група, изработваме обща истина и благодарение на това усилие се променяме в този момент и отстъпваме от желанието да доминираме. Нали, Сократ поне външно се опитва това да прави, да каже, вижте какво сега, вие софистите и рапсодите сте лоши хора, защото излизате тук и ни държите лекции и ни казвате как трябва да бъдат нещата. А пък аз като един много готин човек, казвам, аз всъщност нищо не знам, дайте си поприказваме и тук заедно да конструираме някаква обща истина, в която всички можем да живеем по един такъв хипарски. Знаеш, някой път, като чета диалозите, имам чувство, че Сократ много желая да затапи някой. Не знам сега, това разбира се, естествено, той си чати с тях. Да, това... Има, то диалога не е еднакво нещо постоянно. Нашите чатове не са винаги само чатове, те са и диалози в някакви моменти, защото хората влизат в сериозни теми. И чатовете стават диалози. Да, някаква степен. И примерно в чат можеш да си кажеш някакви много силни неща, които ти да преживееш, но генерално рамката, в която се движи чата е или дай да уредим нещо, в смисъл дай бързо да се уреди нещо, или айде сега да те доминирам. Казано с... Да, но и диалозите на Платон влизат в чатов формат понякога. Нали? Смисъл е сега примерно с Рапсода в Ион, нали? Това дед го пита, те работи какво е, каква е целта, нали? Да му покаже най-накрая, че ти всичко разбираш, но всъщност нямаш знание. Нали, ти си, нали, всичко отговаряш, ама нали, той има цел. Нали, това е. Изобщо не е, как да кажа, отворен диалога. Нали, аре да влезе в тая критика, която винаги се отправя към Платон, има много сериозно, особено нали, в по-други диалози, но както и да е, всъщност, моята цел нали, в този диалог, и он е много добър за това отношение, е нали, наистина да ти покажа. Давай, приказвай. Това е точно, нали, че имаш право да мълчиш. Обаче и он не го знае. Сократ не му го е казал, защото не е юрист, нали, философ. Казва, имаш право да говориш. Говориш и виж какви глупости най-накрая си казал. Нали, защото всичко се пише от Платон. След това ще го има написано. И ще го прочетеш, да видиш нали, какво си казал. След това е едно по едно. И той нали, точно това го правиш. Как го, колко хитро го дърпа, нали? Кажи сега това, кажи онова, ама сега пак в битките, а пак кажи сега за това. И той си говори човека. И да съм, той някакси жертвата. Добре, за да разберете колко е добронамерен, всъщност Сократ, ще ви дам друг пример. Има един философ, който се казва Епиктет, който живее в времето на втори век живее, след новата ера. С едно съчинение диатриби, разговори, в което някакви хора ходят при Епиктет, задават му въпроси и той му отговаря. Има една малка диатриба за човека, който искал да се обезкосмява. Ох! Велик. Любо се е. Човек, който искал да се обезкосмява. Отива този човек при Епиктет, започва разговор между двамата и Епиктет му дава някакви нали, неща. Съвети. Не са съвети, те са общо зато опитва се да му обясни, че това е пълна глупост. Че е смотан. Да. Не, че е смотан, че това не е природно, че той отхвърля своя пол, че нямало животно, което да се обезкосмява и така нататък. Не стига. Това е част от обществения ред на държавата. Слуша. И в един момент му казва, защото онзи не отстъпва. И в един момент му казва, абе, я вземи да се обесиш най-добре. Разбирате ли? Или друг такъв разговор с човек, който мирише лошо. И в един момент говори с човека, който мирише лошо, защото има такива философи, които не искали да се къпят.
и киниците. Да, да. Пускат си големи бради, не искат да се къпят, демонстрират презрение към външния свят. Слуша епитет, в един момент му казва: абе, виж какво, като искаш да миришеш, иди някъде си живей сам да си миришеш на себе си. Това е Епиктет, го казва. Това е Епиктет. Нивото на агресия в философията варира. Значи, може да имате такъв философ като Епиктет, който води разговор, той смята Сократ за свой модел, за свой образец, който води такъв разговор, уж като диалог, обаче този разговор завършва с изречението я земя се обесиш. По-скоро, ако преме тази аналогия, нали, чата е, нали, там доминацията, но т.е. Епиктет е Reddit. Смисъл, питаш нещо там и те са такива kill yourself. Нали, смисъл, умри в сера завинаги. Ема поне е честен, да ти кажат. Не, аз го усетил. Аз го усетих за това. Замислих се как този диалог може да завърши. Как този диалог би могъл да завърши със следната реалистична сцена, която показва, че това в крайна сметка не е реалистична литература. Разплакания Ион се отказва от призванието си, от Омир. От Омир. Отказва се от всичко и започва да се занимава с нещо друго в края на диалог. Философия. Не философия. Ама това би било доста странен хепи енд. Не. Сократски. По-сократски. Това е първо нереалистичен. Да. Значи няма... Първо е нереалистичен. Второ, има зачитане на другия в крайна сметка. Зачитане на глупостта на другия. Ти мол си глупав, тук в разговора може да се промениш до някъде, окей, добре, не е нужно да ходиш се бесиш, не е нужно да си сменяш професията, не е нужно да демонстрираме, че накрая на всичко това ти ще станеш съвсем друг и ще поумнееш. Ти си такъв какъвто си. И това на мен ми е симпатично да ви кажа, нямаме такъв финал. Ама ето финала. Дай да видим финала. Виж, добре, той е много, много точен, това, не, което финал... казваш. Нали, какво казва Сократ най-накрая? Нали? Та избери какво искаш да смятаме за тебе. Че си човек несправедлив или божествен. Ион, не е малка разликата, Сократе. Много по-хубаво е да ме смятате за божествен. И Сократ какво казва е точно в този смисъл. Наистина много симпатично. И тъй, предоставяме ти по-хубавото, Ионе. Това да си хвалител на Омир по Божия воля, а не по умение. Е, казал е не по умение, Божия воля. Но все пак, той си избра. В смисъл, симпатично е наистина. Такова накрая нямаме... Едно от най-неприятните неща, които аз виждам в образованието, всеки ден го виждам, едно от нещата, с които се борим в Нов български, до някъде успешно, до някъде неуспешно, е този момент, в който ти срещаш някой студент и го късаш. И го късаш. И го късаш не само защото той не знае, нали, не го късаш, защото той не е научил нещо. Но го късаш по такъв начин, че едно му казваш: човече, ти за нищо не ставаш. Ти си друг, ти си изобщо нямаш право да вървиш в тая висока сфера, наречена висше образование. Такова нещо в диалозите на Платон няма. Няма скъсан в диалозите на Платон. Може да няма човек, който е променил дълбоко себе си мнението си и да е станал друг, но нямаме скъсан. И това се опитвам и да казвам и на моите колеги, с които разговаряме по тия теми. Не гледайте на студента като на някой, който може да бъде скъсан. Гледайте на студента като на някой, чиято позиция може да бъде променена. И това със скъсането е много, много драматично всъщност. И добре да се откажем някакси в образованието. Добре да има граници, да кажеш, когато някой не знае, да кажеш: добре, ти не знаеш, но ти не знаеш това. Аз не отричам, че ти може би знаеш други неща. Да, все нещо знае. Все нещо знаеш. Така че дай да видим какво всъщност знаеш и дали не можем да ти помогнем да извадиш от себе си. Но това не е ли все пак по време на семинарните занятия, така да се каже? Но на изпита все пак трябва да знаеш. Част от познанията все пак също кулминират в някаква обща компетенция. В смисъл, примерно, ти ако имаш 3 изпита и биваш скъсан по един, нали, и примерно кажем: окей, това тук ще продължаваш да, нали, да правиш някакви неща, продължаваме напред, но може да има това да е реквизит все пак за някакво по-общо познание по-нататък. Имаш много неща, които работят по този начин. Представи си, учиш старогръцки и съответно просто се проваляш на граматиката, нали, феноменално. Иначе с лексиката си абсолютен бог. Няма как, нали, това е едно от тия неща, които без него не може. Мисъл, то може би подхода е важен, да не е ти си малумник. Въпросът е да не късаш целият човек.
Въпросът е да не късаш целия човек. Въпросът е да кажеш, окей, това не го знаеш, научи го. Не си положил достатъчно усилие. Да, не да му казваш, о, ти си супер, от което тръгваме, имаш безкрайен капацитет, давай, пресича океана с кънуто. И все пак му пишеш двойка. Пишеш му двойка. Да. Като, не знаеш, ясно, като не знаеш, пишеш двойка, но не се отнасяш презрително и не късаш целия човек. Значи се уважително, му кажеш, сега се върни, опитай се да го научиш и ела тук и пак ще говорим за това. Да, оценката не трябва да е обида в някакъв смисъл. Точно така. Оценката не трябва да е понижаване. Интересно, как ви изглежда диалога, втория диалог Ион Сократ? Имало ли е такива случаи, в които се е повторил това? Има ли итерации на диалози? Защото нали, почти винаги е итерация. Тоест втора версия ли това? Да, някакси след това разговор, нали, след 10 години, нали, се срещат пак и говорят пак. Нали. По-скоро не се срещам за такъв... Има как ли? Да няма. Това е велико, между другото. Значи, първо, диалозите, вероятно голяма част от тях са писани в много варианти. Пир, например, е такъв диалог. Да. Държавата е такъв диалог. Но на кое казах велико? Платно създава този грамаден диалог държавата, за който надявам се да говорим в тая поредица в един момент. Държавата. Според, даже няколко пъти според мен. Който казва много неща за всичко. Живот и страх. Да. Това е една от най-големите философски книги, изобщо писани някъде, някога. И в края на живота си създава съвсем друг диалог, който се казва законите. В който цялата тая идея за една хармонична, централизирана държава, която да отговаря съвършено на, на идеите, на идеята за добро, цялото това нещо е изоставено. В най-дългия диалог на Платон закони, който на български е близо 700 страници, думата идея е употребена само веднъж. Идея. Най-важната Платонова дума, така се каже. Така че, Платон е пример за това, как една тема не се завършва. Тя, големите теми, големите житейски теми, те не могат да бъдат затворени. Те не могат, на тях няма дефинитивен отговор. И това също ми харесва при Платон. Тая естественост. Нали, да кажеш, окей, до тук стигнахме, хайде сега да видим след няколко години дали не можем... И той може би защото е видял, че не може да си блъска главата, трябва да е по-практичен и всъщност е написал едни прагматични закони за това как изглеждат наистина градовете, нали, където съпругите все пак не са общи. Нали, според мен тук има и някакво отстъпление, защото реалността е по-силна, нали, някакси пещерата. Сега това е малко свръхинтерпретация от човек, който не мога да кажа, че е прочел, нали, закони от началото до края и така нататък, но все пак ми се струва, че има и някакво отстъпление тук. Защото той е тръгнал отново високо, обаче е разбрал, че в крайна сметка, нали, това е положението в градовете държави. И трябва да сме повече реалисти. Нали? Тоест, трябва да се научим да живеем и в пещерата. Не, но иначе до къде ще стигнем? Нали? Защото наистина това, което е предложил в държавата, затова държавата е толкова по-любопитна, защото е много екстравагантно. Наистина, ние ще го говорим, наистина да не влизаме и ще се отклоним съвсем. Но да, реално и тук това е промяна на самия Платон. Докато аз по-скоро исках да попитам. Или дали мисловен експеримент, нали? Държавата, например, това е диалог, който. Той цял живот е работил по този текст. И даже има такова сведение, най-вероятно измислено, но то казва все пак нещо, че на смъртния одър на Платон намерили ръкописа, първото изречение на ръкописа на държавата, с първото изречение на държавата, вчера слязох до Пирей. И какво си? А той не се е отказал до край, в някаква степен. Да, той ги е водил то паралелно двата разговора. Това личи, че е текст, който е работен много дълго време в различни периоди на стилистичното... На два гласа. Два повече гласове. Тук важното е друго. Важното е, че човек си променя мнението. Нали, през годините ти си променяш... Ето, понеже споменах Витгенштайн в един момент. Ранния Витгенштайн прави логико-философския трактат. Този съвършено подреден свят с точки, параграфи и така нататък. Късният Витгенштайн тотално зарязва този начин на работа и пише, спира да пише книги, пише бележки, пише малки коментари, води лекции. Напълно се отказва от това. И това са цено двама души, които нямат много общо по... Пак заземяване, пак реалистично. Да. Нали, реализма наделя. Ако Спиноза беше живял по-дълго, вероятно, нали, съдейки по това е хубав, хубав литературен сценарий, вероятно в късните си години щеше да напише съчинение, което да бъде много различно от етиката. Да. Нали, с тия... Да. Точки. Така. Аз много обичам да пише с точки също между. Първо, второ, трето, четвърто. Всичко пише. Ти пишеш имейли, нали? Това е много доминантно отношение към словото. Нали? Да го сложиш всичко в
слагам първо, по-точки. Второ, трето, четвърто. И Excel пишем. Едно. Ползвам точки, запетай, нали цялото. Да. Цели ти, ужас. Excel. Вижте, за разлика... Извинявай, ти що не ходиш това обесиш? Нали темата беше Платон? Еми да. Виж, за разлика от диалозата на Платон, нашия епизод има край. Да. И викам да е сега. Та ли? Е, да. Пак се наложи. Значи, за тапина. Точка. Жоро, благодаря. Благодаря, че аз благодарим, ни дойде на гости и че съм ви да започнем тази поредица, която ни е за диалозата на Платон. Сега ще видим как ще я продължим. Да. Стояне, кое ще е следващото, което протокол. Мислиш? Е, чакай да не казваме голяма дума. Той вече нека каза, да стане, да. Фално тук ще го казвам. Ама нищо не съм казал, само нещо се изпуснах. Това не е казване. Да. Така че, да, ще продължим, но като го стане, тогава. Нали, аз съм суеверен. Речено сторено. Речено сторено е мантрата на прагматизма. Точно така. Егона, човек. Освен да благодарим също и на нашите зрители и слушатели, които бяха с нас за първия епизод от нашата мини поредица за диалозите на Платон. Надявам се да са ви интересни. Ако искате да обсъдим нещо покрай някои от техните диалозите или съответно имате предложения за кои са следващите, можете да го направите в Facebook и Instagram с акаунта ни RatioBG или на мейла ни info@ratio.bg. Ако решите пък да им подкрепите по малко по-практичен начин, както Платон би одобрил, може да отидете на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.